почваме Jump the Block 2, да видим сега какво ще направим, ще бъде ли Felt, който ще бъде за загравка или не. Няма да видим. 9 човека, Къстамада, Русирис. Леле боже, те ми издели Казенторното. Те 20 пауър. Леле мале Казарта, what the fuck. Съм много за повечето хора. Браво мен. И добре, започваме да ги мачкаме. Jump the Block 2. Отново. Както казах, Зенторното ми е взривено. Сега ще ми е малко трудно, защото не съм играл много време с Т20-ката. И така... Искам да изведете шаро, че не ме кефи ядосан. Ама брат, по-скоро, че не те кефи докато не съм ядосан. Фак, това е много гадно, бе. Вие свикнете с това да съм... Не! Какво беше това, бе? Мено, бе! Леле, много сте лоши, бе. Защо трябва да сложи? What the fuck, what the fuck? Аз нищо не виждам. Fuck you! Започвам да си ядосвам мен! Надявам се да си доволен. Т20! Ти ми изяде късмета, клаш имана. Така, още една рампичка. Тук поне няма откъде друга се мине, трябва задължително през рампата. Така, мале, какви са тия препятствия, бе? What the fuck? Кой го прави това състезание? Браво мен, забоде се. Охо, след това състезание задължително си правим Зенторното. Леле, влизаме в това тук гадното. Уу! На максите те 20-ката. Да, много ясно, че ми е на макс. Така, това какво трябва да бъде? Нещо като лоурайче. Да. Не, I'm so sorry, обаче трябва да те мръдна така лекичко, че ми пречиш. Играя малко подличко, ама... Това е състезание, бе. Тук няма правила. Леле, и затова тук може сега да се обърна. Леле, ако мина от това... Фак. Фак! Добре, и другия падна тук, мен. Той е плътно зад мен, обаче... О, какво ме сърби са? Трето място. Мен! Леле, мале, къде ме бутна? Не на стълба, не на стълба! Оле, не на стълба, обаче го отнесох. Фак, изпревари ме. Бега тука. Не! Фака ю! Да го бутна и... Без фейл евър. Добре, четвърто място. Поне оспорвано. Не е някакво дето да ми е сигурна победата. Леле, рампичка! Рампичка! Надолу! Леле, това скочи много! Леле, това сега ще пада 10 часа. Защо чекпоинтът не беше някъде високото, бе? Бутнете се! Бутнете се! Не! Четвърти съм, фак. Четвърти съм! Да. Ужас. Добре! Automatic Structure 2. Да видим. Ще го фейлнем ли или не? Защото... Аба, добре. Only Osiris. Абе да те шивам и Osiris, аз имам си Зенторното. Зенторно is life, Зенторно is love. Не лош ли се правиш? Не, те ще ми казват да си взимам Only Osiris. Я... Еми дай да решаваш правилата. Да, да. Това е писано от човека. Еми, той го е писал като правило. То почти всички са за Зенторното, бе. What the fuck? О ма га! Чапа ли си, Люба? Да! Леле, не направиха ме на... Нищо. Bye bye my friends.
Пак ли ще съм четвърти, бе? Пак ли ще съм статус 2, бе? Е, това е земторно. Трето място. Е, да. Сега ще видите. Просто Тайлер с земторно. Айде да мръдни се мен. Мръдни се, защото аз ще те разкарам. Опа! Леля, човек, минах под него. Минах под него. Хакер. А, брат, ако не се беше бутнал... Ако не се беше бутнал, го правих сигурно от първия път. Усещах го. Абе, пичове, ар да мръдете, ако обичате. Ох, защо включих контакт? Не, някой го направи. Брат, айде каре. Добре, той е без къстъм кола и е с... Кво си казвал? Чакай, става ми лошо! Гледай стрима! Гледам ти стрима, гледам ти чата. Ако не ме бяха бутнали... А! Shadow Hex Center First Place! What the fuck? Видя ли какво стана? Стана ми лошо! На финалната права съм! Кой завърши пръв? Goodbye, motherfucker! Нямам батерия. Добре! Wallrider 69. Интересно заглавие. Най-вече е кулия, да знаеш. Е, така сам си ги уви. Аз ли? Да, бе ти. Аз пантери ям. Комондор има. Но такава порода куча комондор. И кувас. Добре, сега нямаме час по биология. Това не е биология! А какво е, бе? Golden Retriever. Да, и даже познавам един човек с такова бяло куче. Golden Retriever, който не е жил, не е Golden, е по-скоро White. И е много по-яко. Абе, тук се едно сватба има, бе! Абе, сватба ти е главата. Еми бит! Леле, ако не ме бяхте изнесли... Леле! What the fuck, бе? Брат! What? Това хакер ли ли? Всеки го бута... Всеки... What the fuck? Това е нещо ново. Мале, кърти ме. Мен! Ще ме пратиш... Вдивите ще те шибам и... Това куче дори го няма тук в тази книга, значи... Тя е някаква нова порода. Има пинчер. Какво ще ти кажа нещо? Какво? Стига са после! Чакай. Друго има ли? Е, си се обрат, на мен две котки ми го тровиха. Не! Мале, отидох в чукарите. Добре, четвърто място. Не. Брат, ще те шибам във врата, ще те шибам. Само на тера стигна. После, що чат ти говори за шибане? Ти не мъкваш това шибане, така в гърба, в полани, в храсти. Але, але, what? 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 Човек, дори табелите са срещу мене. Тая табела ме бъгна, гледаш ли стрима? Не, на мен ми заби на една много хубава твоя физиономия, която тук ще... която сега ще си снимам, защото бандикама... Така... Очудващо ми е пуснат. И е готов за твоя физиономия. Ето така. Fuck my life, тука пълен фейл става. Даниел, много яка има як характер. Мерси. Не мисля, че е така. Така е. Съм якът на 10 годишно. Да. Добре, гласа ми е много по-различно от това, което всички чуват сега и което ти чуваш. Знаеш колко ме интересува? Леле! В момента гласа ми звучи като 10 годишни. Точно като 10 годишни, защото си гледам клипове. Къде така е това ще стрим да ти гледам? Отново, не е скучно. Така че... Няма нищо общо с това, което е реално. И какво от това? Еми, дразни ме! Звучи като 10 годишно. Аааа! Много сладко, да.
Леле, вратя, какво си? What? Абе да те шивам и табелата, ще те... Ай, гледай се, пак да шивам. Факи факарата, табела! Има ли канал тя? Не! Естествено, че тя няма канал. Аз започвам да се преснявам... Леле, фо! Ето, изкажи се. Не, тука тъпата ограда ме... Не знаех, че така ще стане, бе. Брат. Брат. Аз лично харесвам София много повече от всички други градове и искам да живея там и след 3 години ще стане. Ти кой ще кажеш? Това е въпрос. Да. Та, тръгна да ти казвам, че започвам да се преснявам с това, че реших, че след 3 години да стримвам. Хозе, пагай на чекпоинт! Ама такова внимание ми обръщаш. Да бе, знам. Ама знаеш ли защо се преснявам? Защо? Замисли се какво се пише в чата. Какво? Ако че се изтресат твоите хора там. И какво това? Това ще има да тук ги... Е, чата ще си е твой бе. Да, айде ми пише такива простоти. Не, няма. Ще се дисциплинират тогава. Това беше мега факания... И аз ще да видя Даниел. Може, ми покажи Даниел. Може. Добре. Finish night, bitches! Ей, сериозно ли, брат? На кой се смеем? И сега да си отворя Аска. Между другото, случи се нещо невероятно. Аз си смених името в Аска. Ама скоро ще си върна на старото, защото... Някой ми го лепна насякъде и аз вече нямам отърване от това име. О боже, какво става тука, бе? Не! Отирох на майната си! Брат, ще те швагам. Човек, това ще е един от най трудните лоурайдове ever. Защото first person ми се изключва! Дали ще играе арк с него? Абе, искаш да ме дразиш ли сега, бе? Играта не ми тръгва на тая шибана бъркма! Заплача! Взех факания чекпоинт! I believe I can fly! Жбоче, човек, ще посна се за тука. Ле, то сме ще ме изпревари! Мен! Дай! Чакай ме, няма да пускаш сълза. Ще посна сълза, няма да пускам сълза. Трябваше... Няма нито известия, нито въпроси, нито приятели. Нито известия, нито въпроси, Фаска. Аре бе, Зенторо, аре бе, Зенторо, дай му! Настигам те! Ох, има чек, моето бе! Моето Зенторо е по-бързо, би трябвало. Поне така си мисля. Настигам те, нали? Нали, брат? Не, брат. Дай! Дай му бе! Смачка на кола! Няма да ти отстъпя! Чека, такова! Хо! Ще те фака, мен! First place! А така, защото много ме бута! Усещането, когато изпревариш някой е... И когато е бил толкова близо, и накрая, защото иска да те прецака, той сам се прецаква. Не, това... нямам YouTube канал и не ме дразни, че играеш на Epic. Аз не играя на Epic. Не ти! Защото тая игра... Не, аз направих добре настройките, имам и Epic, имам и... Да, направих си окей настройките, харесва ми. Толкова, че да ги покара, ама... Тъпото е, че цепи. И после, между другото, че пак ще излезе това да се опитаме да я накараме да тръгне. Нормално. Тя тръгва.
Не ме тръгва! Да, тръгва нормално. В началото тръгва нормално, да. Спрете с това, бе, не ме интересува как са катерки, че е на епик. Леле, ние къде ще ходиме? Финиш лайн! Изни виделица!